Братя и сестри, днес е фара нашия Господ Исус Христос. Трябва да го хвалиме не с устни, но с сърце. Аз имам много наблажни песни, които аз си правя с компютъра, с телефона ми. И тези песни са. Сега ще пееме една песен Духът си свят ми подари, греховете ти ме опрости. Започваме. Духът си свят ми подари, греховете ми опрости. Сега съм твой и само твой, о Христе. Духът си свят ми подари, греховете ми опрости. Сега съм твой и само твой, о Христе. О света, няма спасение, гоняш мрак от моето сърце. О света, няма спасение, гоняш мрак от сърцето мое. Дойде с любов, пълни ме ти по мой контрол. Сега съм твой, само твой, о Христе. Сега виждам си греховете и се покаявам от тях. Сега ти ела, омеме ти със твоя кръв. И сега съм твой и само. И аз сега искам аз да бъда аз твоя плен, да бъда твой Исусе и само твой, о Христе. Де царството ти. Защо отчаян стоиш ти пред мен? Спасението си не си ли уверен? Също възставаш беден и изморен, без вяра прошиш ти, зато си наскърбен. Защо отчая стоиш ти пред мен? Спасението си не си ли уверен? Защо възставаш беден и изморен, без вяра Божиш ти, за кой си наскърбен? Сега не бягай аз това от греха, извадих те от роб, показах ти любов. Не бягай аз това, умите от греха, извадих те от роб, показах ти любов. Оставяш в греха в теб и други богове, поставяш ти пред мен. Стани и извикай с вяра от сърце, смили се Господи, покавам се. Защо оставяш в
Вагнер хълба пеп и други бомбове, оставящи пред мен, стани и извикай, с яро от сърце, смили се, Господи, покавам се. Че чуя аз това, гнева си ще безспря, отново ще съм с вас, че чуя си моя глас. Бог е живот, но ние, които му споканят, те са живот. Покайте се при името Исус Христос, наш Спасител. Той е истина, Той е пътя. Амин. Да ви хареса тия песни, които аз правя в YouTube. Не само тя песен, но още 10 песни, 100 песни в YouTube. Не се правя напад. Пишете Павел и Албена на външни песни. Чао!